Здравейте на всички, аз съм Ис и това е един кратък влог, в който аз казвам, че стримвам в всяка събота от 6 часа и след това клиповете отиват към YouTube. И така, ще си видим на стрима, който може и да не е толкова така голям. Чакайте. И така. Може и да не е толкова очаквано, ама не се знае. Може да е към 5-6 там някъде. Обаче не забравяйте да ме гледате. Така сега ще донеса един диск, който всеки може да спечели в раздаването. Който ще утре. 3 диска са. И сега ще донеса. Единият диск е от предишната ми версия на как се казва? На предишния ми канал. И тук има помислени всички епизоди на мина игра. Така ще да спечелим раздаването. Този диск има поправена поредица от Hunger Games, която съм снимал и ще я качвам в YouTube. Но не на стрим. Както казах, стримовете започват всяка седмица. За малко ще скипнем. Така. И последният диск е пак побран на моя поредица. Баш на влогове. Например, влог Турция. И може да спечелите или този рутер, т.е. съединител за рутери, или в раздаването, или да спечелите, да се най-големия късмет и да спечелите Fallout 3, или пък да се най-жалки да спечелите Minecraft 1.1 версия, не 1.9. Съжалявам, най-стар. Тоест 1.8, а пък 1.9 няма да пускам в раздаването. Знаете колко пари пръсна за нея. И накрая, който иска, може да спечели. Може да спечели да се снима с мен. Да му изпратя една снимка. И с автограф. Това беше всичко от мен, ще се видим на стрима.